E3 е събитието, което всяка година очакваме с нетърпение. Игрите, шумотевицата, мацките. Как мина тази годишното изложение за електронни развлечения, вижте сами. Sony показаха много игри и направиха доста неочаквани анонси, между които новината, която очакваме от почти година, че през есента излиза Next Gen версия на Grand Theft Auto 5. Тя ще се появи за PC, PS4 и Xbox One, като компютърната версия ще включва и редактор на клипчета, с който ще можем да правим цели филми. Най-хитовата поредица на предното конзолно поколение Uncharted ще продължи живота си и в новото си игра с името Uncharted 4 A Thief's End. В видеото Нейтан Дрейк лежи по очи в кълта, като очевидно става въпрос за неговото последно приключение. Видяхме геймплей и от Mortal Kombat X. Заглавието ще е по-кърваво от всякога и очевидно ще включва нови персонажи. Елемент, който беше пропуснат в предната част на легендарната топалка. Друго многоочаквано заглавие, Batman Arkham Knight, също блесна с геймплей, от който разбрахме, че Batmobileът ще е много голям фън. Sony обявиха и трета част на очарователния платформер Little Big Planet, в която за пръв път ще имаме различни персонажи с уникални умения. Powered by PC Mania.